моята страна уж. Аре, бе, снимам вече, бе. Това е, да. Само свечка, само. Да снимам, ама той на едно място и се напъва се. Виж камерата ми. Ано, стива се! Да. Дай ми цигар! Шери! Айде со! Дай! Гъди! Не, няма. Диги, москвич. Оле, майко, точно го избувам. Аре, бе, нали 15 на 1? Продължава да снимам. Нали... С другата ръка те ще го... Нали 15... Нека решим. Аз пускам. Ти се стои чупен пръст. Нали 15 на 1, бе? Нали 15 на 1? Добре, айде. Ама стига с това, Старка. Та ще ма биш, бе. Ма та те ще бутат поне на обратно. Ай, 3, 2, 1, правете се! Правете си. Гашката майка. Еми, какво да правя? Не е нужно.